Здравейте, скъпи зрители! Днес ще разгледаме една тема, която предизвиква много дискусии в света на козметиката, а именно силиконите. Вредни ли са те за кожата на лицето или всъщност имат полезни свойства? Нека разчупим митовете и открием истината. Ще започна с това. Какво представляват силиконите? Силиконите са полимерни материали с обща формула, ще изпиша тук, където R представлява органична група като метил, етил и фенил. Тяхната структура се състои от повтарящи се звена, съдържащи силициеви и кислородни атоми, свързани в гръбнака на полимера с прикрепени органични групи. Силиконите са синтетични полимери, съставени от салици, кислород и други елементи. Те се използват широко в козметичната индустрия поради своите уникални свойства. Започваме с митовете. Мит 1. Силиконите са евтини, пълнители, не правят нищо за кожата. Това не е много евтино. Това е далеч от истината. Някои силиконови съставки, ще изпиша тук едната, могат да струват над 90 евро за килограм. Те придават гладко усещане, матират и визуално изравняват кожата, което ги прави ценни в много козметични формули. Мит 2. Силиконите запушват порите и причиняват акне. Това са силиконите, те стоят отгоре върху кожата. Не предизвикват акне. Както казах, силиконите са високомолекулни полимери, което означава, че техните молекули са твърде големи, за да проникнат в кожата или да запушат порите. Те създават дишащ филм, който неблагоприятства развитието на бактерии. Според дерматолози, ако кожата не е склонна към акне, няма причина да се избягват силиконите. А даже и склонна към акне кожа е моята, ползвам силикони и нямам никакъв проблем. Даже кожата ми става много по-хубава. Мит 3. Силиконите не позволяват на кожата да диша. Пак същата снимка ви показвам. Кожата ни не диша в буквалния смисъл. Силиконите образуват полупропусклив слой, който позволява преминаването на въздух и влага, като същевременно намалява трансепидермалната загуба на вода с около 20% в сравнение с 98% при вазелина. Мит номер 4. Силиконите причиняват кир ефект при нанасяне на продукти. Това не е вярно. Кир ефектът обикновено се дължи на взаимодействието между различни съставки в продукта, а не конкретно на силиконите. Емулгаторите и гелообразователите играят по-голяма роля в този процес. Мит номер 5. Силиконите не са биоразградими и са вредни за околната среда. Ето. Вярно е, че силиконите не са биоразградими, но те се разграждат в околната среда чрез различни процеси. Въпреки това, производственият процес на силиконите не е напълно екологичен, което е причина за търсене на алтернативи. Ползи от използването на силикони в козметиката. Едни от любимите ми продукти. Подобряване на текстурата. Силиконите придават кадифено усещане и улесняват нанасянето на продуктите. Те защитават кожата. Създават защитен слой, който предпазва от външни замърсители и задържа влагата. Изглаждане на несъвършенства. Силиконите временно запълват фините линии и неравности, придавайки по-гладък вид на кожата. И в заключение ще кажа, силиконите са важна част от съвременната козметика. Те предлагат множество ползи, но както при всяка съставка е важно да се информираме да избираме продукти, които отговарят на нашите индивидуални нужди и предпочитания. Надявам се, че днес успяхме да разсеем някои от митовете около силиконите и да ви представим полезна информация. Всичко това, което казах, ще подкрепя с линкове от научни статии долу в описанието. Благодаря ви, че бяхте с мен днес. Ако имате въпроси или искате да споделите своя опит с силиконите, оставете коментар по-долу. До следващия път!